Амбициозна цел или малка, но постижима цел. Нито едно от двете. Когато говорим за кариерни и бизнес цели, това е втората най-голяма грешка, която допускат хората. А именно, следват съветите, които им казват да имат голяма, амбициозна и дръзка цел. Само че тази цел обикновено е далеч в бъдещето. Това не само убива мотивацията, но и много неща се променят, а целта си стои там, въпреки че сегато се променя във всеки един момент. Другият съвет е: постави си възможно най-мъничката цел, най-малкото нещо, което можеш да направиш. И разбира се, някои хора го правят. И какво от това? Дори когато постигнат тази мъничка цел, няма никакъв напредък към кариера или бизнес, които обичат. Затова ключът е в тъй наречената линчпин цел. Това е най-малката възможна цел, която обаче ще те отведе до визията за идеалната за теб кариера. Понеже виждам колко много грешки допускат хората, когато поставят цели, започнах да правя малка книжка за кариерните и бизнес цели. Това е само работно заглавие, търся по-добро и ще я подаря на 10 души. На 10 точно. Ако искаш да си един от тях, напиши цели в коментар и ще си първият, който да получи опитът ми с над 400 клиента и над 12 години кариерен коучинг за това как се поставят и постигат кариерни цели. Напиши цели в коментар и ще ти изпратя книгата.